Обичам езици, братле, около аналната халка. Какво случва? В смисъл, нали знаеш как се върти обръч? Само, че езика се върти около обръча. Не се мютки се всички. Стелче, къде си? Чакай, че съм в шок. Марти, благодаря за съба. В кое си шок? О, Марти, мерси, бе, брат ми. Брат, ей, Стевки, че слушай малко. Заклевам се, че ако те фана, братле, ще ми викат властелина на пръстените. Аз сега да мога да към после 2 месеца. Ще умра от... Напротив, ще якаш и то много лесно. Не. Това съм много тега. Виж двата презерватива за тея молата. Виж ги. Ей, кондомс! Don't worry, пидор. Кой Дон Тори пидър? Изглежда сме само двамата. Те ли? Зато ли ми треперят ръцете? Това сега какво означава? Че имам склероза. Hey Speed, can you hear me? Can you hear me, bro? Yeah! Hey Speed, can you hear me? Yes! First of all, I want to say I love you, and I want to say that Ronaldo is the GOAT. Uh-huh. Can you say something in Bulgarian? In Bulgaria? Can you say something in Bulgarian for me? Yeah. Bulgarian, yeah. Yeah. Аз обичам. Аз, Бичо? Обичам. Обичам. Марин. Марин? Брадата. Барлата. Yeah, bro, nice. Greetings from Bulgaria, bro. Alright, man. Have a nice about... Alright, man. Wait. Поздрави от Азис, Черен циганин. С тебе сме като добре смазан часовник, братле. Като ти го вкарвам в газа, ти си сплезваш, брат. Разбираш? В смисъл, като добре смазана машина сме. Какво? Чакай, какво? Брат, чат... Чакам го с нетърпение. Ще побеснея. И акцент не мога да направя, Лоби. Да. Той им бъгна това. Браво. Слушайте ма, индианци. Къде играете вие по мапа? Вашите уникални, невероятни, неповторими позиции. Много искам да ги чуя. МК, аре бе, брат. Това беше. Това е инфото. Да. Няма човек кон, ще хода конас. Искам всеки един от вас да призове силите от Yu-Gi-Oh картите и да каже къде ще играе. Ари Бакура и компания. Синьор Бял Дракон, да са спални веднага. Плашвам Хикс. Смолкнат съм. Пак сме трима на голяма. Клетката как е клекнал направо или да го подием на отзаре. Ела бе, моето момче, да не станеш анално податлив да дойдат. Иди на Б. Виж сега като погледна, като гледам отстрани, виж какъв ми е могъщ носа. Огромен. Това е специално нещо. Мъжки нос. Така не се забелязва, виж колко е голям. Обаче така като направя, боже, къде половиното ми лице е нос, бе. Ефа, носа ми викат. Като на гар. Ичко, майка ти да е бафик и мръсен, циганин, грозен, миризлив, ходещ с кубинки. Фик е най-просто същество, което съществува, после е брат му между другото. Антена! Оп! Един умря. Викай пак! Стой! Готов ли си? Готов? Стой! Трябва да извикаш, иначе не са... Антена!
Оу! Искам да еба травестити. Да им лапам патките. Какво? Да. С такива работи. Какво говорите, бе? Аре Вие да сте ходим до... Чухте ли го Стефки, че какво ви казва? Като на един приятел. А неговата мечта е да ебе анално и да си изкара войника кално. Оу, Айде, Вихаре! Чукай, бе, Чека да видя как му даваш. Колко чеки са ти рекорда? Ами 6 принципно, за един ден 6, но... Чакай! Излизай! Чакай! Виж колко съм добър, брат! Шпрей контрол! Къде бе? Отдолу, бе! Отдолу е, брат! Всяка вечер, брате! Едно и също. Днеска... Чел, брате, за това. Ето сега ще ти обърна внимание. Айде, абонирайте се, мишки, да не ва потрошим. Привет, дали имаш малко време? Имам някаква драма с CS. Патрона не влиза на мерника, ми бие на някъде. Брат, чакай само да прочета още няколко пъти изречението, да го структурирам аз. Ти не си успял, ще ти помогна. Патрона не влиза на мерника, ми бие на някъде. Това, брат. Виж сега, как искаш да ти отговоря? Виж малко, аз трябва да го структурирам, виж. Привет! Чува се тук, привет. Виж малко, аз не ме лъжа. Патрона не влиза на мерника. Сега съм, да, като млад брато. Няма, бе, брат, какви са тия героя? Няма, човек. Майка ти мръсна, 16 умирания, бе, човек! 16! Момче! Ще гръмна колата, ще ти гръмна левата цица!